Следващият ни събеседник е Добри Митрев, председател на Българската стопанска камара. Здравейте! Здравейте! Чувате ли какво казва опозицията? Има ли основания за недоволство? Има ли основания за политически смени в този момент? Вижте, аз какво казва бизнеса? Как се усещате вие? Ето, те, политиците спорят, а вие какво казвате? И казваме, че крайно време българските политици, българските институции, заедно с българското общество, в това число и българските предприемачи, да се обединим около няколко неща. Да се обединим около това, че трябва заедно да гребем в една посока. И тази посока е сега да оцелеем, да се развиваме и че политическите ежби, политическите противопоставяния трябва да ги оставим за говорене в парламентарната зала. Но когато става въпрос за действия, трябва всичките да работим в една посока. Добре, помага ли държавата в момента, понеже една от големите критики, които чуваме от опозицията, включително и сега преди малко, е, че всъщност няма адекватни мерки. Усеща ли помощта на държавата бизнеса, особено когато говорим за сметките за ток, да речем, в контекста на това, което ни показа господин Даниел Митов? Не смятам, че думата помощ е вярното определение. Защото когато говорим за цената на електрическата енергия, ние приказваме за компенсации, за иззет от българските предприятия, от хората, които работят в тях, доход. Помощ е, когато поради някаква вина наша или поради някакви форс-мажорни обстоятелства се е случило така да претърпим нещо и да чакаме даром на някого. Дали това ще е държавата, дали от някого другиго, но това е дар. Това е помощ. Нали? В важен момент да спасим някого. А в случая става въпрос за нещо съвсем различно. Тези цени на електрическата енергия... Това беше казано много ясно от финансовия министър. Всъщност, днес на разговора, който проведохме заедно с премиера, с вице-премиера, министър на икономиката и министър на енергетиката, петте национално представителни работодателски организации поставихме изключително остро въпросът за това, че тези компенсации трябва да продължат и за месец април. И получихме уверение от страна на правителството, че в следващите дни ще осъществим още срещи, в които да изчистим този нов, на практика, механизъм за компенсиране на всички небитови потребители. Може ли само да уточним? По принцип става въпрос за връщането на тези средства към високите ви сметки, които вие не искате да се наричат помощ. Не, те не са помощ. Добре, те по принцип бяха до края на март, а вие сега сте се договорили да бъдат до края на април. Точно така. Като с днешния разговор, нали, ние отнесохме разговори по-далече в бъдещето за търсене на едно трайно устойчиво решение, а именно да променим, ако трябва, правилата на Българската независима енергийна борса, да разговаряме с КЕВР, с Министерство на енергетиката и с производителите и търговците на електрическа енергия, да търсим възможност за друг механизъм, не компенсаторен, а за един траен механизъм, по който за месеци и година напред, дори година и половина дори се говори. Година и половина, може би и 24 това месеца. Това какво ще помогне на бизнеса? Как? Ами предвидимост, сигурност и сравнително една цена за целия този период. Цена, която няма да се да зависи до такава степен от платформата ден напред, от резките търсения на електрическа това енергия. Това успокоява ли ви вас, работодателите? Ще това дава надежда. Спокойствие не. На този етап не можем да кажем, че можем да бъдем спокойни, защото не знаем какво ще се случи утре. Ами вие нали виждате какво казва Булгаргаз, на това, какво мисли да прави нашето правителство или нашия парламент, да, цялата обстановка. Ами вижте, днес се излезе новината, че Булгаргаз иска абсолютно рекордно поскъпване на природния газ през април 58%. Вие това днес коментирахте ли? Не, днес цената на природния газ не сме коментирали. Днес темата беше единствено цената на електрическата енергия и възможностите за компенсиране, защото всъщност има разлик. Природния газ е вносна суровина и там се влияем от световните борси, докато електрическата енергия в България е произведена от български енергийни производители с български енергийни суровини и тук, нали, възможността за влияние е много по-голяма, отколкото да се влияе на цената на природния газ. Аз съм убеден, че ако
тази изключително неприятна ситуация приключи по-бързо, говорим за конфликта с Русия-Украина, предполагам, че това ще се отрази на борсовите цени на природния газ и до месец май, когато трябва да е следващото регулаторно решение на Комисията за енергийно и водно регулиране, може да има промяна в прогнозата. И тя може да бъде в посока надолу. Надяваме се, разбира се, да бъде в такава посока, защото като държава, като институции, разбира се, ако няма и общо решение някакво на Европейската комисия за всички, с това, което вече се обмисля като някакви пределни цени на природния газ, нали, иначе ще бъде трудно. Но има и възможност природния газ да поевтине. Не бива от днешната гледна точка, от днешната цена на пазара да правим така категорични оценки за след месец или два. Защото виждаме колко са динамични. Беше ли обсъдена и другата тема за летящите цени, за това, че се получава спекула, паника и така. Това е последният ми въпрос, тъй като вървим към финал. Да, това беше част от разликата. Може ли държавата да се намеси? Трябва ли да се намеси или пазара сам ще се регулира? Вие работодателите помежду си с някакъв механизъм? Няма по-хубаво нещо от това пазара да определя правилата. Това е пазарната икономика, това е 21 век. Има ситуации, които обаче налагат държавна намеса. Държавата намеса на институциите. Включително и на международните такива. Да. Не сме били в последните години в подобна ситуация и никой не е очаквал, че може да има такава. Иначе пазара трябва да определя, защото тогава е справедливо. А спекуланти винаги ще има. Спекуланти има и когато има мирни времена, спекуланти има и когато, разбира се, за съжаление, има и война. И тук е мястото, нали, да говорим по-скоро за морала на хората, на предприемачите. Ами, да изчакаме, ако искате, тези проверки, които в момента са назначени и да видим наистина ситуацията и тогава ще имаме и база за разговор. Разбира се. Много ви благодаря за това, че бяхте наш гост. Добри Митрев, председател на Българската стопанска камара.